Готови ли сте? Започва купона. Тази песен е за Рони шампиона. Турбо газара с много екстри, гаджета, блондинки и още по-интересни. Колата снежно-бяла е с осмица, голяма далавера, брат ми да летиш като птица. Гумите се палеш, що подаваш малко грас. 520 коня смятаха в ряз. Фирмата е Рони, нема спорваме това. Несъвримо качество и вкус цялата страна. 100% оригинални колбасите на Рони. Колбасите на Рони са шампиони. Кой е шефа на Хармани? Естествено, че Рони. Кой е тарикатът? Разбира се, че Рони. Най-вкусите колбаси са Пак на Рони. откъдето и да минеш, навсякъде е Рони. Прогнозата е ясна, Рони е патрона. Системата е видима, царя на купона. Колбасите на Рони са универсални. Високо качество и вкус, оригинални. Всеки ден, всяка нощ музика звучи. Колбасите на Рони са номер едно, нали? На вкус са чудесни, сняти с много екстри. Колбасите на Рони са шампиони. Продължавам с тази песен и ритъма си бесен. Ще се видим пак на есен, колбаса е чудесен. Ръцете искам да ги видя горе на балкона, защото сега ще влезе лонг с саксофона. Рони, Рони, oh yeah, Рони, яша!